Благословен нашия Бог, всякога сега и винаги, во веки веков. Амин. Яко пленник свободител и нищих защитител, немощствующий врач, царей поборниче, победоносче, великомучениче Георгие, моли Христа Бога, спасти ся душам нашим. Радвай се, благодатна Богородице Дево, защото Тебе изгря слънцето на правда, Христос Бог наш, който просвещава намиращ се враг. Весели си ти, старче праведник, който си прегърнал освободителя на нашите души. Даряваш нам спасение. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се заглези в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се заглези в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се заглези в сърцето му. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И възкръсна в третия ден, според Писанието. И възлезе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в духа ста Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим. Наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една света, Вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Сам ти, човеколюбиви и царю, и сега дойди честизната светия Твой дух и освети тая вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеряване на душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Кръщава се Божи раб Янислав в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Чакай сега. Печат дара Духа Света. Амин. Печат дара Духа Света. Амин. Печат дара Духа Света. Амин.